Ето това е книгата, за която 40 години събирах материал и 5 години по 80 часа на ден съм писал, за да я създам. Говори се за тия шопи, за още нещо, за шопите, шопските танци и техния бит, защото доста неща са писани. Разбира се, тук има и много интересни неща, които не са писани никъде, или неща, които са писани, с които аз не съм съгласен и се мъча да ги докажа в обратния смисъл. Тук е една от основните теми, това е фолклорът, неоценимо национално богатство. Какво представлява фолклора и то по-специално шопския фолклор. Тук втората също много важна тема, това е фолклорът, вечно дискусионна тема, където се говори трябва ли да пипаме автентичния фолклор и да го обработваме. Ето тук снимков материал за почти всички райони, шопските костюми, цветни много хубави снимки, които съм направил в Копривщица на Копривщинския събор. Писал съм за прочутата 10-тактова фраза, което на любителите ще им се стори малко така неразбрано, но специалистите и тези, които се занимават с фолклора, им е ясно, че шопите играят 5 такта в десно и 5 в лево, музиката върви на осмици. Това е, няма покритие, няма синхрон между музика и това е едно от най-характерните неща в шопските танци, освен шопското натрисане. Така че в книгата съм събрал по отношение на костюми, снимков материал, формации, които популяризират шопските танци, плюс 50 автентични и 20 обработени хора със съответната музика, написана от бившия диригент на Държавния ансамбъл Михаил Йорданов. Много сериозен материал, който може да бъде изучаван в университетите, в хореографски паралелки от специалисти и така нататък.